Ганя! Да, с майката си. Е, мамо, ти си по-млада от нея. Е, той, защото още съм млада майка. Хайде, Ганя. Ми да я видим, хайде, виж. Ето. Пробвай дръжката първо. Я. Ето. Ами, виж, къса ти е. Не. Къса е, мамо, дай. Е, от това копче се удължава. Я. Ох. Не, Гани, не. Ами, мамо, виж, кръста ти е приведен, ще те боли, всяка седмица сме на лекар. Моля те. Хубаво, хайде, ела да видим следващата. Чакай. Ето тази. Да. Я. Така. Ето я. Сега тук се регулира, погледни. Чакай да видим. О, не, стоп, мамо, не. Какво? Ама, моля ти се, мамо, много е шумна, не става. Не става. Моля те, и без това този телевизор гърми, съседите полудяха вече от нас. Хайде да я оставим, хайде. Уморих са, Гани. Чакай, аз ще ти дам едно столче. Заповядай, мамо, седни. И ще намеря... Тази... Я да видим... Пак... Я. Мамо, тази Ганя. Е! Гледай какво става! Има много функции и чисти сама! Хайде към гишето на изплащане! Добре. Ама, Гани, да? Да вземем и първата за всеки случай, а, майка? Еми... Айде!